Днешните събития са още едно доказателство, че коалицията, която се формира на страха и на имунитетите, направи заложник цялата държава и целия народ. Създадоха се като коалиция, която да спаси Бойко Борисов от наказателно преследване, да му се скрие зад имунитета, и коалиция на очността, на Продължаваме промяната и ДБ към власт и постове и пари. В момента имаме две правителства. Едно официално между ГЕРБ СДС и ППДБ, и едно истинско, което управлява между ГЕРБ и ДПС с златния пръст на Възраждане. Това показват фактите. Всеки божи ден виждате доказателства. Плаващите мнозинства са еманация на задкулисието. Тук не се взимат трайни решения за съдбата на България и на хората. Договарят се по стаите, временни, адхок решения, което означава нестабилност, несигурност за България и липса на предсказуемост. Официалната коалиция все още няма законодателна и управленска програма. Нищо по същество не се приема в парламента, затова пък тази, която наистина управлява, действа така, както предупредихме. Прегрупира се зад коалицията, за да оцелее и да продължава да управлява. Това са тежките констатации и още веднъж да припомня, че точно заради това, усещайки на време какво може да се случи, ние се оттеглихме от разговорите. Същото нещо ни беше предложено и на нас. Влезте в правителството формално, пък ако нещо не сте съгласни, ще вземем решение с другите партии, с ПП и ДБ. Това им беше казано официално. И за това, като хора с опит и желаещи наистина да има стабилност и редовно правителство, ние се оттеглихме на време. Това е тежката констатация за днес. Лошо за България и за хората. Как ще коментирате думите на президента, че с действията с това правителство тласка България към война? Няма да коментирам. Президента ще коментирам позицията на БСП, която е стара колкото света. Предоставянето на оръжие за Украина е въвличане на България във войната. Категорично сме против. Гласувахме и против това решение на Народното събрание. И да припомня един детайл. Господин Тагарев беше кандидат за министър на отбраната в редовното правителство на Кирил Петков. Спомням си един тежък разговор, много късно, почти през нощта, на Позитано, когато дойде да го предложи. И тогава му заявихме, че ако го направи министър, ние напускаме кабинета, че не приемаме неговите позиции, него като ястреб по темата за войната. И тогава се наложи в последния момент да изберем господин Заков. Така че и тук сме последователни и твърди. Бяхме сигурни, че министър Тагарев ще предприеме всичко необходимо, за да се предостави всичко, което имаме и това, което още нямаме и не сме произвели. Изключително притеснително е изказването му за подготовка за бойни медици и санитари. Това е абсурд, ако изпращаме. Това вече е жива сила. Каквото и да обяснява, като каже изпращаме медици и санитари, това си е жива сила. Това вече си е директно влизане във войната. Категорично против. Понеже казвате, има две правителства, според вас, кое е на посолството от тези две правителства? Нямам представа. Не участваме в тези сглобки, ли беше казала Лена вчера? Да. Не участваме в тези сглобки, в тези сговори. Държим си принципна и последователна позиция. Надявам се това да се оцени някой ден. Госпожо Нинова, знаем позицията на БСП по отношение на войната в Украина, но и тази сутрин лидера на ГЕРБ Бойко Борисов заяви, че страната ни е изнасяла оръжие и заемала друга позиция, и по време на редовното правителство на Кирил Петков, част от което бяхте и вие. Да, очевидно, след махането на Гешев, господин Борисов навири гребено и отново започна в негов стил. Поредният опит да въвлече БСП в общия хаос, който създаваха. Изглежда го дразни това, че БСП стои стабилно и отстрани на техните сглобки и сговори. И се мъчи по някакъв начин да привлече и нас и да хвърли върху нас вина. Няма как да му се получи. Лъжи категорично. Вие имате ли номинация за регулаторните органи или бихте ли подкрепили някои от кандидатурите, за които в момента се говори, например, сегашният управител на БНБ да остане на тази позиция с предложение на ГЕРБ? Нямаме номинации, още не сме мислили. Това не означава, че няма да направим. И все още няма и официално внесено от други партии. Когато се внесат, ще ги коментираме как ще гласуваме. Знаете, че днес подкрепихме единствено правилата за избор на председател на Сметната палата. Тъй като сме принципни и последователни, има решение на Конституционния съд, не можем да оставим Сметната палата така. Уважаваме върховенството на закона и на правото и заради това подкрепихме само това.
решение. Всичко друго като предложение за регулатори изглежда отново бързане на онова второто правителство да овладее регулаторите и да сложи подходящите хора, за да се прегрупира, да оцелее и да продължи да управлява зад колисията. Благодарим ви.